този материал, който го избутваш, а то го побутваш. Виж, когато го бутнеш, тя се го взима вече, тогава ти прави налягане отзад и го избутва. Вдига нивото. Виж как го изсипвам. Изсипаш 5-6 лопатки спокойно. Не го буташ така. Няма да го клатиш, защото ако има отайно злато отдолу, го вдигаш. Само го избутваш. Тук отпред трябва да ти е постоянно чисто. Ето го. Като бутиш долната част, горе се го измива само. Не го дръж. Той не е нагласен както трябва. Чакай. Задържа тук много. Не задържа, защото няма никакъв наклон. Без наклон работи в момента. Това ти е 2-3 см. Трябва да дам по 10. Сега виж къде ти отваря тук, запушвам го. Тук отваря, запушвам го и водата тръгва с търси път да пробие надолу. Ето го тук, тук ли отваря. Запушвам. Тук отваря, запушвам. Но ти нямаш никакъв теч отваря, виждаш? Гледай го. При това положение трябва да го... Да го пустим напред малко. Сега само дърпаш долния, той. То си го чисти само. Работи бавно, защото няма наклон. Но самата река тук няма никъде наклон, нали виждаш? Виж как се го... го злато, ето го. Виждаш ли я къде е? Виж къде върви. Ето има още 2-3 еги. Тук. И те сега се остават тук в ръбчето. При такъв наклон вече работи много по-бавно. Трябва да е по-голям наклона, по-голяма инерция да има водата и отваря да е запушена. Тя тече от всякъде. С соли е трудно на големи реки да се работи. Ти имаш такъв проблем? Имам. Значи материала се изсипва най-отзади. В тази част. За да може водата, като го вземе, го пуснеш, най-тежката фракция остава назади. Като го пуснеш, най-лекото тръгва, най-тежкото се движи отзади и най-накрая стига. Сега ще видиш златинките в края, къде ще вземат се движат. А това ти е като огледало, нали? Това е огледалото, де факто. Да. Така. Само че твоето е тъмно, черно се вижда. Черно, да. Най-добре с листа става, ама и така става. Дай ми... тук. Малко слушай там. Петера... Ето тръгна да се работи. Цялата работа на уля е първите 10 см. Оттам надолу злато не би трябвало да има. Сега при по-висока концентрация е допустимо да има, да речем, 5, 6, 7, 8 златинки, но говорим за сериозна концентрация. Знаеш ли защо забива тук? Тук материала, който трябва постоянно на самата. И започва да го чисти, ето виж. Зато ли? Това е минуса на улите, че трябва да се чисти, не може да се прекарват големи количества. Само, не, тук не бъркаш, долу бъркаш и го махаш. Долу тук ръба, което то се го сваля само надолу. Горния
не я свой буташ, не да бараш до решетката долу. Ето е златинка. Да, виждам. Свали надолу, надолу. Надолу. Сваляй. Така, който. Е, така трябва да е някъде тази позиция. Е, така е.